Аз първо ще се представя. Кинокритик, изследовател, завършила съм надфис и Софийски университет. По принцип съм специалист по азиатско кино и работя в Институт за изследване на изкуствата в БАН. Така че за мен е наистина предизвикателство да работя по българското кино. Наложи ми се покрай един проект, който се казва Посттоталитарно българско кино, който приключихме така също доста успешно и този текст е така интегрална част от едно много по-голямо изследване. Надявам се така, че ще ви бъде интересно и няма много да ви досъдя с тази полуакадемична, полупопулярна лекция. Казах, че е предизвикателство за мен, защото всъщност аз съм много по-компетентна по азиатското кино и трябваше много да наваксам в познанието си за така детайлни процеси в съвременното българско кино и не съжалявам обаче за този опит. За мен беше много странно да разбера, че всъщност ние до този момент нямаме посветена монография или по-широко изследване върху жените режисьори в българското кино. А пък за тях може да се говори много. И така сега ще направя една странна връзка с Азия. Миналата седмица в София гостува един много възрастен китайски режисьор, голямо име, CFA, голям учител на големи режисьори, най-общо казано така. Представи няколко лекции, в които всички така изумяхме, защото каза, че когато е бил 15-16 години, е гледал филм на Бинка Желязкова, а бяхме млади. Водил си е записки. Заповядайте. Водил си е записки, пази си тефтерите от така, ученическите години и си е водил едни много просторни, като вариации на сториборд, в които всъщност е виждал как Бинка Желязкова разполага актьорите, мизанкадър, това е вариация на мизансцена, откъде минава камера, осветление и накрая пусна отказ от филма с китайски субтитри. Така че има смисъл, разбира се. Пък отделно да има в така последните години в кинознанието тази тема, разбира се, ще я засегна и сега. Една нова тенденция да се обърне внимание на всички жени режисьори или които са били част от световния кинематографичен процес, но по някакъв начин са останали извън екрана, извън знанието за тях в една по-голяма дълбочина и по-голяма значимост трябва да се отдаде. Има вече така направени от различни изследователи световни сайтове, като жените в викторианската епоха, това е края на 19-ти, началото на 20 век. Важните жени, които съдействат това кино да проходи, да се развие киноезика, да стане значимо, да бъде възприето, нали, съответно, като изкуство. Безкрайно интересна тема и всъщност ние в България не сме назад в тази тенденция. Тук специално мога да кажа. И при нас жените са много по-малко, въпреки всичките феминизирани професии. И жените са по-малко в режисьорската, продуцентската професия, но мисля, че тази тенденция много усилено се променя. И сега ще ви запозная с някои и статистически, дори ако щете, данни, изнесени от Адела Пеева, изключителна дама. Заповядайте. Благодаря ви, извинявам се. Адела Пеева, която е все пак един от много добрите ни документалисти, съвсем скоро и чествахме и юбилей. Тя направи също такъв един сайт за жените режисьорки в българското игрално кино. Аз тук ще говоря също основно за игрално кино, защото ако пък сложим, но ще спомена все пак и документалното, и анимационното, защото има представителство в различните съответно видове. И ето какво казва Адела. За присъствието на жените като режисьорки в игралното ни кино се знае и говори рядко и малко. Въпреки че някои от най-известните и обичани български филми са създадени именно от жени.
По данни на Европейската аудиовизуална обсерватория от 2020 година, така се казват следните цифри. Общо произведени филми през различните видове кино, приблизително 8000. Тук няма да ви отъкчавам с някакви много точни цифри. 6000 и малко са на мъже режисьори, а едва 1696, тук ще кажа точната цифра, са на жени, което, като го изчислявахме, прави 22% дялово участие на жените в цялостния кинопроцес. Това са едни тенденции. Аз проверявах дали няма случайно някаква ново изследване. За сега нищо не е посочено. Може би тези цифри се запазват плюс-минус някакъв друг процент, но едва ли надскача 30% от това, което виждаме. При нас как седи въпроса? Имаме единствено статистика от Националния филмов център, който предоставя държавно финансиране, т.е. всичко, което е независимо кино, алтернативно, отпада от класацията, затова не е много релевантно. Значи от приблизително 600 кандидатстващи такива проекта за финансиране, пак в различни сесии, за игрално, за документално, за анимационно, за дебюти и така нататък. Значи от тия 600 проекта 100 са на жени. И съответно за един период от 2005-2017 година, такива са ни статистическите данни, абсолютно непълни, но поне дават някаква картина. От произведени 91 пълнометражни игрални филма, да, толкова много имаме, едва 15 са на жени режисьори. Мисля, че тази статистика и от юни месец 2023 година, като я погледнем, пак си показва много ясно самата картина. Тук сега, какви са моментите, които трябва да подчертаем? В тази статистика не са сложени копродукционните модели. Копродукционен модел е филма Виктория, който е все пак българска и румънска продукция. Не е ясно колко са дебютите, колко са късометражните филми, защото в момента късометражното българско кино изключително добре се развива. Има страхотни автори, дебютиращи или пък продължаващи да правят късометражно кино. Точно отвънка си говорихме, че след Виктория Мая Виткова-Косев тук ще направила късометражен отново филм. И това, че правиш късометражен филм, не те прави по-малко режисьор. Да, просто, но винаги се смята, както каза колегата Сашо Донев, те го смятат едва ли не за непрестижни видове кино. Правиш късометражен филм, правиш документален, правиш съответно 7 минути анимация. Тоест, това идеализиране не само на пълнометражния игрален филм, не се прави също, не означава, че си икона въобще на киното. Има достатъчно много примери от съвременността, които показват точно обратното. Така че ние тук в тази глобална тенденция като никога не правим изключение, защото обикновено правим изключение с някакъв такъв негативен знак. Интересното е, че досега общо заето се смяташе, че едва ли не, това е много мъжка професия да си режисьор и че едва ли не една жена не е, може би някакъв предразсъдък, че не е толкова организирана. Жените стават за, актрисите е ясно, но най-много за монтажист, отделно. А всъщност се оказва, че имаме изключителни, много борбени и продуцентки, и сценаристки. Аз ще спомена също така някои имена. И разбира се, моята професия на критиката отдавна е свръхфеминизирана, което също не е добре, честно казано. Защо? Защото тук изключвам всякакви твърде феминистични такива интенции. Моля да бъда разбрана. Аз никак от една страна изобщо не го харесвам това деление, да трябва да кажа. Моята гледна точка е възможността да видиш киносвета по различен начин. Да дадеш една различна гледна точка въз основа на твоята всъщност чувствителност.
защото чувствителността и виждането на мъжете е по един начин, на жените е по друг. И когато двете точки се срещнат и пресекат, тогава можем да получим една по-пълноценна всъщност картина. Между другото, ако ме попитате, тъй като казах Бинка Желязкова, всъщност трябва да кажем, че първи така професионално завърши, тя е сред първите жени, които професионално са завършили режисура. Както примерно при мъжете, това е Борис Грежов, който дебютира края на 20-те години. Обаче ние намерихме при едни други изследвания данни по-скоро в аматьорското кино, ако можем така да кажем, т.е. което не е без професионален ценз, за една дама с много интересна и противоречива съдба, която обикаля напред-назад 20-те и 30-те години широкия свят, включително и Азия. И всъщност 30-те и 40-те години изнася сказки за Япония и за Близкия изток и в съобщенията, и документите, които намираме покрай нея, в тези сказки тя е прожектирала филми. Тоест, ето виждате, че има някакъв зачатък на документална продукция. Тази дама се казва Люба Котинчева. За жалост, тези ленти не са запазени. Имаме само ето такива свидетелски документи. Може би до този момент не мога да кажа дали това е първата ни жена режисьор. Защото не е точно в тая идея на режисьорската професия в този ценз, но все пак това са ни първите данни за жена, която е снимала, която е показвала тези ленти, обяснявала е. Ще направя тук още едно малко отклонение и по отношение на критиката и феминизацията на професията. Май месец имахме една много интересна конференция, пак по друг проект, свързан с развитието на филмовата култура между двете световни войни в България. Една международна конференция и една моя колежка, която преподава и в Малайзия, и в Клуж-Напока, и такива пъстри хора има, ме попита, добре, ами всъщност критиката в България в специализираната кинопреса 20-30 години, има ли жени, които пишат? И аз казах, и по-нататък си говорихме с колегите, той е единственият човек, който сме видяли да пише в това време, преди 1944 година, е Фани Попова-Мотафова. Това е единствената дама, която оставя критически следи с мнения за филми, някой път странни мнения. Казва, че не харесва Метрополис, не харесва Фриц Ланг, немското и италианското кино по някой път за нищо не стават, но има наистина много интересни текстове, ако се разровим назад в епохата. Все пак трябва да направя един такъв малък скок във времето, за да видим на къде всъщност се развиваме. И ще съкратя някои по-скучни неща в самата лекция по този начин. Какви са основните киноведски тенденции в световен мащаб? Как големи изследователки, защото и това е една нова територия, големи изследователки почват да разглеждат и да пишат едни дебели сложни книги за жените в киното. Ето така, може би след 70-те години на 20 век, може би когато точно тая теория на феминизма започва да настъпва в един по-различен вид от сегашните либерални идеи, започват да се появяват вече изследователски сериозни книги. И тогава се появява и един термин всъщност, woman's cinema, т.е. кино на жените. И Джудит Мей, една такава изследователка, казва, че това понятие woman's cinema или кино на жените и женско авторство не е проста политическа стратегия, първата интенция за така политическа стратегия, а от решаващо значение за преоткриването на киното. Кино, което е създадено от жени режисьори и адресирано първо към зрители с феминистки нагласи. Разбира се, тази публика трябва да се разшири и това ще видим, че се случи и в по-нататъчните изследвания, теоретични текстове.
Люси Болтън, която е така много повлияна от философския феминизъм на Люс Иригаре и от постструктуралистите, пък също се насочва така към много задълбочено изследване на киното и прави акцент в нейните изследвания за мястото на женската позиция във филма в една много антропоцентрична култура. И опита да се конструира друг тип филмова идентичност. Това е важно да се каже. Друг тип визуална сензитивност през езика на киното, защото екрана също ни дава една условна среда. Както театър, езика на театъра, езика на жените режисьори в театъра, мисля, че има една също по-различна чувствителност. И друг, дори ако щете, специфичен режисьорски подход. Патриша Уайт е също така едно голямо име, което се занимава с теоретични исторически изследвания в тази тематика и тя изследва глобалните проблеми в световния кинематограф и разбира се мястото на жените, но прави един много, много широк дискурс. Изследва проблемите, които са свързани с историчността. Примерно на Джейн Кемпиън всички сте гледали Пияното. Ето това е проблема за историчността в киното. Травматичността. Травмата е много водеща линия в филмите, които са представени от жените режисьори. Това ще видим, между другото, и в Виктория. Още нещо, което и в последно време страшно много се налага. Диаспорите. Различния, чуждия, преселението, миграцията. Как една жена всичко това преживява. Всичко, което е свързано с транснационалността по същия начин. Ето сега, примерно, всичко навсякъде и наведнъж, който взе Оскар. Веднага просто се сещам. Това пак е, травмата съществува, но тя е предадена през един, за мен лично, комичен кич, с страшно много елементи в този филм. Но пак тази жена, която е главната героиня във филма, тя е част от една китайска диаспора, която е много стереотипизирана в крайна сметка и затова се случва цялата тази въртележка от безумни ситуации в самия филм. Друго нещо, с което тази Патриша Уайт, от която тръгнах, говори. Филмовите култури на Близкия и на Далечния изток. Заповядайте. Това също е много, много интересна тема. Да кажем, в Далечния изток има малко жени режисьори, но изключително силни. Ако отидем обаче в Близкия изток и видим едно иранско кино, там има изключителни жени режисьори, които са също много дръзки, много, ако щете, бунтовнически, социално ангажирани, настроени. И тук искам да спомена, преди няколко години моя колежка от иранистика Людмила Ярева направи една страхотна книга за момичетата, които викат, така се казва, за жените режисьори и жените в иранското кино, която тази книга всъщност става все по-актуална. Това е много, много интересно специално да подчертаем. Ето виждате, този кръг това са изследователи, които посяват едни зърна, които от тези зърна избоява наистина една много, много мащабна гора, която дава възможности и не само за нас изследователите, те на практика като някакви футуристи провиждат нещата, които продължават да се разширяват в световната култура. Има, разбира се, и други автори, като Джанет Тюмин, която изследва рецептивните нагласи, която работи с публиките. Публиките са много важни, защото чрез тях, примерно, ние се ориентираме кое как те възприемат, доколко са адекватни посланията всъщност на филмите. Как реагират примерно на едни архетипни образи, това е много важно също да се каже. Какви модели
стереотипи киното обговаря, за да може по-бързо да стигне до зрителя. Защото един зрител, който не е свикнал да работи извън, нали, този стереотип, да вижда неща, които са извън стереотипа, първоначално много се стряска и много трудно го премелва през сетивата си и през съзнанието си. И особен акцент Джанет Тюмин слага за публиките от женски пол. Нали, как възприемат различните филми, правени от мъже, от жени, на какви теми. Винаги има, може би, някаква разлика и в зрителските, съответно, възприятия. Да, казах за тук и за тази социалната видимост, невидимост на жените, социалната ангажираност, миграция и диаспорите. Има и други автори, които се занимават с такива проблеми. Такива проблеми са свързани също и с още една болезнена тема за насилието. Има специално пък изследвания за филмите, които обговарят насилието и жените. Също смятам, че в последно време и за България става по някакъв начин актуална. Тоест, дори драмата в различните културни конструкти. А отделно, нали, вече съответно в различните жанрове, не само драматични, дори може би по-популярни жанрове, като екшън, дори хорър, пак е интересно да се изследва мястото на жените. Това е, да кажем, в азиатския свят, мястото на жените в хоръра е като обект в филма е много силно застъпено. Така че виждаме, че това woman's cinema или кино на жените може да се разпростира в едни много големи граници, много големи ареали. Въпросът е ние какво ще си изберем като изследователи и да видим къде се позиционира всъщност българското кино. Времето напредва, аз съм много словоохотлива, както виждам. Така, това, с което искам специално да акцентирам като времева рамка е от 2010 година, тук правя един голям скок във времето, до ден днешен. Защо сме сложили този Рубикон 2010 година? Така, като изследователи на киното, решихме, че 2010 година е важна, защото за пръв път имахме български блокбастър и това беше Мисия Лондон. И някакси и законовата рамка, и финансиращия модел, и отпуснатите средства за кино се попромениха съответно след 2010 година, което даде възможност наистина на повече дами и да дебютират и така по-активно да заявят себе си. Вече имаме пък и доста международно признати филми. Ако погледнем в този период 2010-2023, Виктория е част. Здравейте, заповядайте. Виктория е част от, примерно, този списък с много добре признати филми. Тук ще кажа Ирина на Надежда Косева, Сестра също на Светла Цуцоркова, между другото трите са от един клас. Вижте какво направиха Мина Милева и Весела Казакова. С Жените наистина плачат и с Котка стената, предният ти филм. Така че има една почва наистина много повече в международен аспект да ставаме познаваемо като идентичност, благодарение именно на тези дами, които толкова силно работят. Или пък през жените продуцентки. Да кажем Веселка Кирякова, която е продуцент на Ага. Или Катя Тричкова. Така че, или пък Мартичка Божилова в документалното кино. Това никак не е маловажно. Между другото, от моя клас Кинознание, всъщност, също имам пример за моя състудентка Мила Войникова, която също стана много успешен продуцент, не кинокритик. И друга моя колежка сега пък дебютира в документалното кино, Ирина Иванова. Аз няма да се занимавам с кино, аз ще си продължа да си правя изследванията, само нали, това да поне за сега не се заричам, поне така смятам да правя. Нашите изследователки в българското кино, които все пак обръщат внимание на жените и тяхното присъствие на екрана, зад екрана.
Неда Станимирова, една изключителна дама на българската критика. Да е жива и здрава, която е почти на 90, но прекрасен автор. И разбира се, Ингеборг Братова-Даракчиева. Те така най-много обръщат внимание и на тоталитарното кино, както ние наричаме киното в социалистическия период и след него. И те са всъщност авторките, които говорят за Бинка Желязкова, за Лада Бояджиева, за Ирина Акаташева, за Иванка Гръбчева, за Мариана Евстатиева-Биолчева. И те все пак дават един друг облик на българското кино преди падането на Берлинската стена. Първите 2 десетилетия от 89 година нататък все пак имаме също много ярки жени режисьори, които изгряха на екрана. Румяна Петкова, Иглика Трифонова, разбира се. Адела си я знаем, но тук говорим дали за игрално кино. Милена Андонова, жалко, че малко неща прави, но Маймуни през зимата й беше прекрасен. Тогава се появи и Зорница София, която пък миналата година взе голямата награда Златна роза за Майка. Всъщност, можем да кажем, че дебютиращите жени режисьори от 2010 година до сега са някакси много, почнах като една снежна топка, така ефекта да се разраства. И сега ще ви спомена няколко имена и филми и предполагам, че някои от тях ще сте ги гледали. Елица Петкова с Жалейка, тя между другото е много добър и документалист. Мисля, че сега отново има филм, който поне по последни данни четох, също ще бъде доста интересен. Кристина Грозева в съавторство със съпруга си Петър Вълчанов. Да, заповядайте. Това е много интересен също феномен. Някои от жените режисьори работят в съавторство с съпрузите си. И в социалистическия период и сега. Значи, Кристина Грозева, Урок, Слава, Бащата. Гледала съм и Островът на сините птици, да, сериала. Гледала съм и късометражни филми и също страшно много ги харесвам и тях. Кристина Николова, Вяра, любов и уиски. Магдалена Ралчева, още нещо за любовта, 12-я. Майя Виткова-Косев, която ще видите. Мария Веселинова, Смарт Коледа. Това е много приятно заглавие, детски мюзикъл. Един жанр, който трудно се прави. Детското кино някакси малко изостава, извън сериалите, които можем да споменем. Но ето, радваме се, че да се направи детски мюзикъл си е едно голямо наистина приключение. Мина Милева и Весела Казакова, така нареченото демонично дуо. Те дебютираха първо с документални филми, Чичотони, Тримата глупаци и ДС, взривиха цялата кинообщност, която се раздели на две, предизвикаха изключителен скандал. Аз харесвам по принцип техните филми. Звярата още жив, също документален филм, техен, свързан с комунистическия режим, Белене, много силно направен, в хибридна форма, с много анимационни сегменти, защото Мина Милева е и аниматор. Котка в стената, който всъщност е доразвит от късометражен филм и, разбира се, Жените наистина плачат. И Васил, всъщност те са продуцентки на Васил, който е испанска продукция, но пък Иван Бърнев е великолепен там. Михаела Комитова и Георги Костов не са съпрузи, тук просто са в екип. 11-я, Мишел Бонев с Богом мамо, Надежда Косева Ирина, Ралица Петрова Без Бог, изключително разпознаваема също в международен стандарт. Една много интересна режисьорка Розия Хасанова с радиограмофон. Светла Цуцоркова, Жажда, Сестра,
Яна Титова, Доза щастие. Яна сега ще има и друг филм, който скоро ще излезе. Към тях, естествено, можем да прибавим и авторки, които работят и са безкрайно интересни в късометражното кино. Много харесвам Слава Дойчева, Брак, Черупки, Боя Харизанова, Любов, Изпит, Вилма Карталска, Яна от любов, Моят цигански път, Павлина Иванова, чудесен също документалист, Синко мой, той е свързан с вокала, който пее Миро Морски, който пее Лудите жаби и неговите приключения в странство. Много харесвам Яна Лекарска, която в момента е на снимки за своя пълнометражен дебют с изключителен късмет, защото филма се казва "Защо харесвам лошото време". Яна Лекарска е много интересен случай, защото тя всъщност завършва в Южна Корея и прави така няколко и игрални и документални късометражни филми, изключително повлияни от корейската национална идентичност във филма, с корейски актьори, е безкрайно интересен автор. Сега ще видим как ще се справи с... Ами, точно аз с нея се чух преди една седмица и тя ми каза, тук като гледаме заснетия материал, всички ми казват, това е като филм на Пак Чан-ук. Тук това си го заснела като И Чан-дон. Така че тези взаимоповлияния, пък корейската нова вълна, знаете, че така залива и отдавна е заляла света. След Паразит, Оскара, нали, още повече. Така че ето такива ни разпознаваеми стилистики и влияния, те са неминуеми, особено когато си учил в една културна среда, така че ще видим. Галина Георгиева, булеварден роман, френско кино. Последното нещо, което гледах, е "Кукичета в края на влака", една фантастична антиутопия, късометражен филм в един много специфичен жанр, много минималистичен, също много интересна. Много съжалявам, че някои от тях всъщност не са направили пълнометражен дебют. От друга страна се радвам, защото мога да им следа по-голяма продукция. Катерина Борисова, "Духът на Шехерзада", филм, който пък изследва арабските общности в България, обаче през темата за изкуството и Близкия изток. Много хубав филм, наистина. Людмила Живкова Балашникова, "Весел е циганския живот". Людмила Живкова Балашикова е от ромската общност, но мога да кажа, че направи изключителен документален филм за спасяването на ромската общност, българската ромска общност от Холокоста. С страхотни документи, много силен. За жалост, нали, пак това ни е проблема, примерно с документалистиката. Няма екран. Много малко, примерно, не знам в Русе дали се правят прожекции на документално кино, дали идва до вас. В София е много малко салони, Одеон, Дома на киното. Общо взето не достига и късометражното, между другото, и документалното кино до зрителите, което е тъжно, защото се губят ето този тип филми, тая рецепция, тая значимост на филмите и на темите, в крайна сметка, които се разглеждат. Мария Николова, "Жълто куче", Нина Пехливанова и Петя Накова, "Ром Кихот", "Тихо наследство", София Завела, "Хотел Рай", Мария Верина, "От Кремона до Кремона". Тоест, виждате, доста имена така изборих, аз даже не съм ги броила колко са. Но сред тях вече можем и големите документалистки да сложим. Мария Траянова, Елдора Трайкова, Дела Пеева, Румяна Петкова и казах, Иглика казах, те също са работили и в документалното кино, Ана Петкова, Боряна Пунчева, Станислава Галчева, Ирина Ледева, Татяна Вакс, пред някои от тях са и телевизионна документалистика, но те примерно засягат много болезнени теми. Много болезнени теми, свързани така с различните общности, сблъсъка на културите, проблема, нали, как жените оцеляват в едни кризисни времена, когато има някакви противоречия в националната култура.
Била то заради възродителен процес, била то заради етнически произход и така нататък. Това са теми, които, между другото, това е много също любопитно наблюдение, върху които като че ли мъжете режисьори някакси не смеят да посегнат. Жените наистина са по-дръзки и по-смели. Аз все още си задавам въпроса, защо и не мога да кажа, че мога да дам някакъв еднозначен отговор. Може би точно тази по-финна чувствителност, възможността специално в документалистиката, да разговориш персонажа, той да ти се довери. Може би това се случва по един по-лесен начин, ако си жена режисьор. Поне така си мисля аз. Тук ви казах за силните продуцентки. Разбира се, няма да ги повтарям тези имена. От всичките тия филми, които споделих, има и филми, които не са толкова добри, и филми, които са направо недоразумения. Спомняте си, може би, скандала с Мишел Бонев и С Богом, мамо. И много силни и стойностни филми. Вероятно има и филми, които на вас нищо не са стигнали, нищо не говорят дори на масовата и на специализираната публика. Дори някои от моите колеги казаха, като представих този текст, ние не знаехме също някои имена. Така че това е, може би, така нова информация за всички. Какво е доминиращо във всичките различни теми в българското кино, направено от жени режисьори? Особено в игралното кино. Драматичността, драматичния модел. И то в лоното на камерния наратив, социалните краски на съвременността. Тук ще кажем, че всичко е по-съвременни теми. Много рядко се правят някакви в историческия жанр някакви препратки. Някои от филмите попадат и в тази изследователска перспектива, която начертава и Джудит Франко. Психологическите аспекти на трансформация от момиче към жена, което ще видим в Виктория. Счупването на невинността във всеки един смисъл на думата. Алармиращата тревожна връзка, което отново ще видим между майка, дъщеря или баба, майка, дъщеря, сестра, чужда жена. Всичките жени, които може да се изброят в български език. Тази игра на зависимост, независимост на връзките между членовете на едно семейство и между жените в едно семейство. Това също много силно се засяга. Ето, това и при нас много силно е залегнало. И между другото, може би това е една тенденция, която виждаме и в централноевропейското и източноевропейското кино. Тоест някакси по-близо и до нашия регион. И тук ще споменем Геновева Димитрова, която казва така в един свой текст за култура. Игралното ни кино мъчително се справи с променената ситуация на филмопроизводство след създаването на Националния филмов център 1991 година. Това бяха много драматични години. В началото на 90-те дори имаше нулеви години, в които просто почти нямаше продукция. Човек, ако отвори примерно списание кино това време, вижда само такива много широко разписани алармиращи статии, които казват какво се случва в този период, съответно на преход. И продължавам с цитат от Геновева. От тогава до днес режисьорите доста често се нагърбват с непосилната цел да изразят възгледите си за света и човека през тоталното авторство. Често и тоталното продуцентство. И допреди 10 години резултатът бе предимно половинчат. Между другото, Геновева го е писала този текст 2019 година, значи до 2009
смята, че резултатът е бил половинчат. Но напоследък в киното ни влязоха млади хора с нова визия. В минималистични сюжети, през изобразяването на отделния човек в почти документален формат, филмите се превръщат в травматична картина на социалните и екзистенциалните конвулсии, фокусирани върху екстремността на днешното живеене. Филмите са пъстри в различна стилистика и жанрова конфигурация. През натурализъм и абсурд, смях и ужас. Те разсъждават не само върху проваления житейски проект, а изобщо върху обществения провал, детерминира несбъдването на мечтите в български условия. Ами да, примерно точно това много добре го видяхме при Мина Милева и Весела Казакова в Котка стената и в Жените наистина плачат. Нали, точно нали, това усещане, колкото и макабрано да звучи. Явно това са теми, които ние имаме нужда да обговорим. Обществото ни има нужда да обговори, затова вълнува и всъщност с жените режисьори. Както примерно във Виктория има едно много, но там стилът е съвсем различен, съвсем друго обговаряне на прехода от една система, от един строй в тотално друг. Само че смятам, че Мая Виткова е намерила един прекрасен ключ, работейки с магическия, много финно с магическия реализъм, за да създаде една по-различна притчост и това да бъде все пак през погледа на едно порастващо дете. Силно се надявам, че така ще харесате на Мая Виткова Косев филма. За мен е едно от най-добрите постижения на българското кино, особено като филмова изразност. Много различен. Той е много различен от тази сурова документална среда, която много често в момента като че ли се използва. Смятам, че е също така пример за изключителна употреба на киноезика и за създаването на много специфични символи и асоциации. Вие ще ги видите в самия филм. Една от най-силните сцени за мен лично е един портрет на Ирмена Чичикова, когато заваля един дъжд от мляко. Както казах, млякото на скръпта, нали, който вали в кадър. Ето ни такива и метафори, и символи, които трябва да предизвикват и и зрителското въображение и да оставят една много, може би, също друга следа в възприятието на филма. И между другото, и това ми да направи впечатление, когато казах Мая Виткова, Светла Цоркова и Надежда Косева, трите, които почти с малка разлика в годините много късно дебютираха. Всъщност те са завършили, значи ние сме в паралелни класове, сме учили заедно, ние сме завършили 2001 година. Мая беше първа, която си направи 12-та. Да, тя мисля, че първа си направи дебюта. След това последваха Светла и Надежда. Надежда и Светла. Аха, така бяха, да, вярно. Да. Но трите са абсолютно различни. Те са от класа на Георги Дилгеров. Абсолютно различни като изразност, като стилистиката, като налагане на собствен почерк. Това е много важно да кажа. И също желанието да работят с нови млади лица, които така не са ни познати в киното. Защото това понякога е много неприятно, нали, това преекспониране на едни и същи хора на екрана. Изхабява всъщност името и на актьора и не действа добре, нали, съответно на зрителя. Така че аз много се радвам да видя желанието и на жените режисьори да откриват всъщност нови таланти. Това действа определено освежаващо на цялостната ни филмова култура. Това е, което много общо мога да разкажа. Мога естествено в дълбочина да вляза и да ви разказвам за всеки един филм по-отделно, но в случая няма да имаме време, тъй като филма на Мая Виткова Косев е все пак малко по-дълъг, но искрено се надявам, че
ще докосне едни чувствителни струни в сетивата ви. Благодаря ви за вниманието. Ако имате въпроси, мога да отговоря.